Като трябва да има последователност за сутрешния блок, поглеждаме сега и към темата, за която ви информирахме по-рано. Акция на полицията на СДВР в имоти на Васил Божков. Точно така. В два имота знаем, че се провежда специализираната акция. Какво проверяват полицаите? Какво знае до този момент? Нашия колега Емил Митев е на един от адресите и ще ни каже сега какво се случва там. Здравеем отново. Здравейте, колеги, добро утро и на нашите зрители. Както казахте и вие, спецакцията се провежда на два адреса. Това, което виждате зад мен и полицаите, които са наредени там, е Дунав 1. Доколкото знаем, по първоначална информация, тук е държан под домашен арест Васил Божков. Може да ви покажем всъщност как изглежда улицата и улица Московска в ляво. Отпред пред офисите на господин Божков също има полицаи, които чакат вътре прокуратурата да си свърши работата. Доколкото ние разбрахме, се търсят доказателства, свързани с убийството на Алексей Петров, както и с други престъпления. Припомням ви, че Алексей Петров беше убит на една от екопатеките на Витоша на 16 август миналата година. С него тогава имаше и жена, която беше ранена, но в последствие все пак оживя. Това, което знаем до момента като информация, не е кой знае колко, но оставаме на място да следим ситуациите, какво ще се случи тук. Това е от нас за сега. Благодарим ти, Емо. През последните дни имаше информационни поводи да се говори отново за Васил Божков. Негов самолет се продава на търг. Той се върна след дълго време в България. Не поднови и не обжалва решение, с което паднаха претенциите му към Владислав Горанов и Бойко Борисов. Знаете, Васил Божков е един от санкционираните българи по Магнитски и в момента е под домашен арест. Да, иначе същинският му престой в ареста на българска територия беше, мисля, че около 11 дни. Много повече време в ареста прекара жената на Васил Божков, която беше около 8 месеца в българския арест. Ще видим какво ще случи, дали ще бъдат открити връзки между Васил Божков и Алексей Петров. Трябва да кажем чисто времево. Алексей Петров беше убит на 16 август, по мои спомени. Буквално дни по-малко, 10 дни по-късно се завърна Васил Божков след 3 години и половина престой в Дубай.